За социалното предприемачество ще говорим днес в нашата радиоприемница. Дейностите, насочени към решаването на важни обществени проблеми, които носят и приходи обаче за предприемача, за баланса между организациите с идеална цел и обикновените бизнес начинания. Дали в крайна сметка се стига до печалба и каква е помощта за преодоляване на социалните трудности и неприятности? За това ще си говорим първо с Любен Панов, който е в студиото на Радио София. Добре дошли! Здравейте! Любен Панов е член на настоятелството на Българския център за нестопанско право, който обединява много усилия. Всъщност колко усилия обединявате, може само вие да кажете. Но нашия повод да се срещнем тук е социалната икономика и какво включва така наречения трети сектор с български адрес, господин Панов? Това, за което аз ще ви разкажа днес, е една от нашите програми, която е насочена към предприемачество за нестопански организации. Много хора, като чуят нестопанска организация и казват, щом са нестопански организации, как могат да извършат стопанска дейност, но това е възможно още от 2001 година, когато беше приет закон за юридическите лица с нестопанска цел. Има такава законова възможност. Естествено, има и някои ограничения. Например, организациите трябва да извършват свързана с мисията си стопанска дейност и тя да е допълнителна, т.е. да не е водещата дейност на нестопанската организация. Това са двете важни ограничения. Иначе е напълно възможно организацията да създаде и собствено търговско дружество, което да се занимава с всякакъв вид стопанска дейност. Но това, поради което ние стартирахме тази програма, беше първо необходимостта да покажем, че извършването на свързана с мисията стопанска дейност е един много важен начин за финансиране на идеалните цели на организациите с нестопанска цел. Това в международен план всъщност е един от основните източници на финансиране на неправителствения сектор. Много по-назад е държавно финансиране или финансиране чрез грантове, проекти и така нататък. Така че нашата идея, когато стартирахме програмата, беше да покажем, че е възможно и да дадем една възможност на самите нестопански организации да мислят в тази посока. А как стартирането на инициатива, примерно, ако не се разчита на държавата, без сигурността на държавата, може да се реализира? Предизвикателство ли е това? Защото вие казахте, че това е вече стъпка по-назад, да се разчита на държавни средства или други проектни. Със сигурност е предизвикателство, но нестопанските организации у нас работят по този начин от момента на създаването си. Всъщност държавното финансиране в България е ограничено. Държавното финансиране за нестопански организации. Ние се опитваме да развием финансирането и в тази посока, като се опитваме да убедим държавата, че не трябва тя да извършва всички дейности сама, а трябва да делегира част от тези дейности, особено тези със социална цел, към неправителствения сектор и към неправителствените организации, защото те са естествени партньори. Те в мисията им е да защитават интересите на уязвимите групи, така че всъщност те са и най-добрите доставчици на всякакви социални услуги. Какъв процент в момента държавата е делегирала социални дейности на неправителствените организации? Има такива примери, но като че ли повече са делегирани тези възможности на местната власт? Първо, той процесът минава общо взето специално в социалната сфера. Има такава възможност. Процесът минава през местната власт и тя е тази, която общо взето делегира дейностите по, нали, не официална статистическа информация за последната година, но от предходни години дела на делегираните услуги е около 20% от всички предоставени и финансирани от държавата социални услуги. А кой е идеалният процент? По наше мнение поне половината от дейностите трябва да се делегират навън. По този начин се получава една по-качествена услуга от една страна,
от друга страна държавата има по-ясна роля. Нейната роля е да създава регулацията и да предоставя финансирането и да контролира изпълнението. Като си говорим за социално предприемачество, освен това, че държавата трябва да делегира, както вие казвате, поне 50% от социалната дейност на неправителствените организации за реализация, важен е момент преминаването от социалната икономика към частния сектор. Всъщност частния сектор е доста развит в България. В България социалната икономика е тази, която не е толкова развита, защото това, което ние се опитваме, всъщност социалната икономика включва не само нестопанските организации, включва и други различни форми, има кооперации на хора с увреждания и много други форми на социално-икономически предприятия. Ние сме се фокусирали върху неправителствените организации, защото при тях социалният елемент е гарантиран и се опитваме да помогнем за развиването на бизнес елемента, защото и когато си говорим с хора, работещи в неправителствения сектор, аз съм чувал израза, ние ако разбирахме от бизнес, нямаше да сме в неправителствения сектор. Това, което ние се опитваме да направим, е да подкрепим предприемчивостта всъщност на тези хора. Те се борят с най-различни проблеми и ние се опитваме да им дадем шанс да видят, че някои от проблемите могат да се разрешават и чрез бизнес дейност. Как се насърчава тази социална предприемчивост? Как се развива този нов бизнес модел? Това, което ние правим, Български център за нестопанско право, е вече 6 години организираме една програма за предприемачество на нестопански организации. Всяка година избираме след конкурс около 20-25 организации, които подкрепяме чрез поредица от обучения, като всъщност ги обучаваме на чисто бизнес методи, да разработят своята идея като бизнес, да преценят колко пари ще им трябват, как ще и получават приходи след това, разработват бизнес план, след което независимо жури избира най-добрите идеи и предоставяме и финансиране за стартиране. Тази година за шести път организираме тази програма, като до момента сме подкрепили 16 организации и сме им предоставили над 180 000 лева за стартиране на дейност, така че това е един от начините, но разбрахме също така, че освен пари, организациите имат нужда и от подкрепа след стартирането, защото за много от тях това е нещо ново, стопанската дейност, и за това се опитваме сега да им осигурим и ментори от бизнеса, хора, които имат голям опит в бизнеса и със своите съвети могат да им помогнат да се развиват все по-успешно. При социалната икономика има ли отказ от собственото богатство, какъвто отказ се среща при доста от успешните истории световните за такива модели? И какъв е профила на социалните предприемачи? При социалното предприемачество, поне този тип, който ние подкрепяме, много често няма печалба. Тоест от тези организации, които сме подкрепили, малък брой излизат на печалба, поне в началото. По-важното обаче е, че те успяват да привлекат средства. Това, което те правят като бизнес, всъщност е нещо, което те така или иначе щяха да правят, защото то е един елемент от постигане на техните мисии. Така че, всъщност, приходите от стопанската дейност са просто пари, които те иначе трябваше да намерят чрез дарения, чрез доброволен труд, чрез държавно финансиране, проекти, грантове и други. Така че ние им осигуряваме един лесен, зависещ от тях начин да работят за постигане на мисията си по този начин. Можем ли да кажем, че социалното предприемачество е стъпка след доброволчеството? Те в някакъв момент си приличат. И да, и не. Доста истории на социални предприемачи, които преди това са били доброволци.
Да, това ви питам. Първо, нали, необходимо е по определен начин да виждаш света и да мислиш. Така че със сигурност хората, които са доброволци, имат подобен начин на гледане на проблемите и на обществото. Но сега тук искам да направя важното уточнение, че хората, които работят в социални предприятия, нали, не е необходимо да са доброволци. Тоест, добре е да получават заплата, защото всъщност някои от социалните предприятия, социалният им елемент е именно това, че ангажират хора от уязвими групи. Тоест, не имат на работа хора от уязвими групи. Според нас... Аз говорих за предприемачите и тяхното... Там мислене в доброволчеството. Ами, както казах, нали, абсолютно това е начин на гледане към проблемите. След малко предлагам да продължим нашия разговор. Какви хора намират помощ, подкрепа и реализация в социалните предприятия, за начините, по които се финансирате, и за един много интересен базар, който ще събере социални предприятия в София, но след малко. За новите бизнес модели, които генерират социална дейност, говорим в днешната радиоприемница с Любен Панов, който е в студиото на Радио София, член на настоятелството на Българския център за нестопанско право. Продължаваме да коментираме интереса към социалната икономика. Господин Панов, какви дейности стартират по проекти на вашия център? Най-различни. Първо, ние... подкрепяме всякакъв тип инициативи на организации, които са свързани с техните мисии. Тоест не се ограничаваме само до хора с увреждания, например. През годините сме подкрепяли, например, Българското дружество за защита на птиците и развиването на техния природозащитен център ПОДА, който е до Бургас. Така че да могат да привличат деца, да организират открити уроци за деца, детски рождени дни да организират там в центъра, което би им носило приходи. Миналата година един от победителите в програмата пък беше Алтруист от Варна, които помагат на хора, напускащи затвора, да се адаптират, и тяхното предприятие пък беше да произвеждат бетонови изделия. Бивши затворници или хора, които, нали, имат нужда след като напуснат затвора да намерят някаква работа, някаква стабилност, за да не се върнат обратно. Имали сме много инициативи, свързани с хора с интелектуални затруднения. Тази година пък имаме също много интересни идеи. Имаме социален кооператив, жени, преживели домашно насилие, всъщност да предоставят услуги за почистване на офиси и други, защото когато трябва да напуснат дома и работата си, най-вероятно им е необходима алтернативна заетост, за да успеят всъщност да бъдат самостоятелни. Тоест, вие се насочвате не само към хора с увреждания, към хора, които по една или друга причина са социално така изключени и недостатъчно активни. Аз да ви кажа, аз съм си направил тук един списък на различни групи. Помагали сме, т.е. инициативите, които сме подкрепили, помагат на деца в институции, например. На деца, които след 18 години трябва да напуснат институциите и трябва да се адаптират по някакъв начин, да придобият трудови умения. На лица с интелектуални затруднения, например, преди няколко години имахме една организация, която искаше да направи да отглеждат зеленчуци, всъщност. Лица с интелектуални затруднения, отглеждането на зеленчуци само по себе си е за тях трудова терапия, т.е. нещо, което те така или иначе трябва да правят, но продажбата на зеленчуци всъщност им помага да първо да получат някакво възнаграждение, скромно поне за труда, който полагат, и от друга страна парите да подкрепят дейностите на организацията. Казах ви за жертви на домашно насилие, има няколко идеи. Глухи хора, също хора с увреден слух, хора с зависимости,
една от първите предприятия, които подкрепихме, беше Бетел, които помагат на хора с алкохолна и друга зависимост. Те направиха работилница за стари мебели, за реставрация на мебели, производство на нови мебели. Така че най-различни. Къде чисто географски се позиционира активно социалното предприемачество? В столицата или в вътрешността на страната? Ами сега, както всичко друго, голяма част от социалните предприятия са в София. Но имаме инициативи в цялата страна. Сега повечето са в по-големите градове. По-малко са в по-малките населени места, но пък и там има някаква активност. Предприемачество за нестопански организации. По тази програма организирате един интересен базар тази седмица на 2 февруари в София. Базар на социалните предприятия. Какво включва този базар? Какво можем да видим? Какви продукти, услуги ще предложите? Цялата идея тръгна миналата година, защото ние всяка година организираме, първо предоставяме награди на най-добрите идеи на социални предприемачи и организираме церемония, на която обявяваме кои са спечелилите. И миналата година решихме така и така организираме церемония, защо пък не поканим и хора, които са участвали в програмата, да покажат какво правят. И така стартира идеята. Миналата година имахме 10-12 организации. Тази година първо решихме да направим базара почти целият ден. От 1 до 7:30 в Viva.com Art Hall, което е бившата телефонна палата. Имаме 26 организации, които ще имат щандове, на които ще продават неща, които те произвеждат. Имаме сапуни, свещи, мед, сладко, лютеница, мартеници, бебешки дрешки, кукли, детски книги, хранилки и къщички за птици. Въобще най-разнообразни неща и за ядене, и полезни вещи. Така че ще се радвам, вашите слушатели да го посетят. Обявявате събитието като пазаруване с кауза. Средствата се очаква да се върнат в тези социални предприятия, така всички да осъществим социалната мисия. Да, точно каква е нагласата към такива базари? Надяваме се всъщност да стигнем до по-широка публика, т.е. извън хората, които работят в конкретните организации. И наистина това да е един базар, а не просто хора с подобно мислене да видят какво правят другите като тях. Искаме да стигнем до обикновените хора, защото първо продуктите, които се продават, не са по-лоши, даже в много случаи са по-добри от стандартните продукти, но добавената стойност е, че с покупката им се подкрепят много важни инициативи. Сапуните се произвеждат от лица с интелектуални затруднения, за които това е много важна заетост, помага им да придобият важни умения, а сапуните са си много хубави, аз съм ползвал многократно. Направихте реклама, така че да, вие представихте базар за социалните предприятия като част от нашия разговор, за това, че социалната икономика има и, така да кажем, пазарна стойност, освен каузата, за която ни разказахте. Благодаря ви много, Любен Панов, в студиото на Радио София, член на настоятелството на Българския център за нестопанско право. С него си говорихме за този нов модел на икономиката, така наречения трети сектор. Това са социалните предприятия, които подобряват качеството на живот на хора, които не са особено активни в социалното общество или пък са от уязвими групи.